съдби ще се преплита. И колко ли надежди разпилени, като пясък има по земята. Можем ли мечтите неродени да спасим сега от тук нататък? 45 години стига, стига, времето е наше, времето е наше. Името на инициативната група да обявя първия конгрес на Алтернативната социалистическа партия за открит. Не и за забрава, време за надежда и човечност. 45 години стига, стига, времето е наше, времето е наше. Стоим с теб на кръгла маса в едно квартално кафене. Ти член на партията наша, а аз на СДС. Но не това е днес проблема и моя повод за развод. Аз просто вече нямам време, остана ми половин живот. Развод ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта,
но въздухът ми остави. Разох ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта, но въздухът ми остави. Кокетна си сега, флиртуваш, искаш брака да спасим. Но аз си зная колко струваш от тази маска и без грим. Познавам всяка твоя дума, характерът ти зъл и див. И мисля, че е цяло чудо как в този брак останах жив. Развод ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта, но въздухът ми остави. Развод ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта, но въздухът ми остави. Развод ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта, но въздухът ми остави. Развод ми дай и повече не ме мъчи. Вземи панелите, трабанта, но въздухът ми остави. Веселин Донков. Воювателите са изпратили допитване и питане до моя АПП. Така че ние трябва да имаме лидери, трябва да имаме водещи хора в... Нашата партия има избрани говорители, може би тук ще ги... Аз знам, добре. Така да се явя. Именно от Пловдив наши студенти, които сега работят там, и донесаха такива страхотни сведения, пораженията. Тук смисъл е такъв. Понеже Общественият комитет за екологична защита на Русе е известен. Още веднъж 8-7 бегатата група от град Варна. Танцувам последният валс, да си вземем с Богом, любима. Ще те помня до сетния час. С теб танцувахме цяла година. Благоденствие ти обещах. И нали беше млада, свенлива. Аз повярвах на тази лъжа. С нея ти беше много красива. Последен път с Богом любима. Ще си спомня за теб дори и по много име. Последен път с Богом любима. Ще си спомня за теб дори и по много
празника, която е посветена на Българската комунистическа партия. Сериозен театър, аз сега не ходя по естрада, не съм ходил отдавна, но за да не излезе, искам да кажа, че наистина няма в това така никой. Политически и контрол на финансовата. Регистрирани са 610 делегата, от тях в гласуването участвали 507. Председател на Политическия съвет решихме да излезем с един на листа. Трябва да стане. Да. Ели Драганова. Председател на партията е избран доцент Николай Василев. Уважаеми делегати, приятели, вече втори ден сме заедно. Вече втори ден работим съвместно върху очертаването на облика на нашата млада партия. Доста поспорихме, поизтощихме се. Някои от нас позагубиха, макар и временно ведрото си настроение. Все пак до масови избивания не се стигна. Жертви няма. Можем да заявим гордо пред нашето общество, че конгресите на АТП са безопасни за делегатското гражданство.